Стойте добре и дръжте преданията, които сте чули и видели от мене. Не се отклонявайте нито надясно, нито наляво, но по царския път ходете. Най-вече се пазете от змията на сребролюбието, защото сребролюбието е корен на всички злини, според апостола, който го нарича второ идолослужение. Думи от завета на свети Йоан Рилски. Здравейте, аз съм Георги Милков, а вие сте с предаването «Религията днес». Ето темите и гостите в предаването. В празничното издание ще видите най-доброто от религията днес за 2020 година. Разговор с митрополит Антоний в некропола под църквата Света София. За 150 годишнината на българската екзархия. Разговор с доцент доктор Павел Павлов. Степан Поляков за филма «Света София. Христос отново распнат». Библиотека Библика на Богословския факултет с доцент Ивайло Найденов. Конкурс за детски рисунки «Рождество Христово». Благопожелание от Негово Светейшество Неофит, патриарх български и митрополит Софийски. В студиото е Негово Високо Преосвещенство, средно- и западноевропейски митрополит Антоний, с когото преди началото на рождественските пости ще говорим за съвременните предизвикателства пред вярващите и църквата. Добре дошли, високо преосвещенни владико. Добър и благословен ден. Скоро завърнал се от епархийските земи в Европа, откъдето, за съжаление, пристигат все тревожни сигнали. Хора се стрелят по улиците срещу вярващи, по храмове. Имаме обстановка с COVID-пандемията, която не свършва. Как църквата успокоява и намира утешение за своите вярващи? Българската православна църква всякога е била стълб и крепило на българския народ. В още по-трудни времена, ако се върнем назад във времето, по времето на османското робство, по времето на войните, тя винаги е била онази любяща майка, която е прегръщала своите чада, закриляла ги, давала им утеха. Била е онази, която ги е карала да не забравят за Бога и е поддържала пламъка на вярата в техните сърца да гори. Живеем наистина в големи изпитания през последната половин година, нещо, което е чуждо като че ли на всички, на рационалните умове, на хората, които се занимават с медицина, и за и обикновените хора, които пък постоянно са подложени на, за голямо съжаление, в повечето случаи на доста противоречива информация, която идва от социалните мрежи, от медиите. И именно тук е задачата на църквата да бъде онази утешителка, която да прегърне тези свои чада и да не ги оставя да потънат в бездната на страха, на малодушието, на маловерието, на отчаянието, защото знаем, че това са големи грехове, които отдалечават човек от Бога. Бог, който иска да се спасят всички човеци и да не погине нито една човешка душа, подава своята бащинска ръка към всеки един, който е отворил ушите и очите на сърцето си, за да чуе неговите всеблаги слова. Що се отнася до последните години и тенденции в Европа и не само в Европа, виждаме наистина, че радикалният ислям проявява именно тези свои терористични действия и актове, на които сме свидетели. И за голямо съжаление, те са насочени в повечето случаи към християни. Дали е тенденциозно, дали това е провокация, никой от нас не може да каже, защото виждаме, че терористични организации поемат отговорност или пък има такива неразкрити. Факт е, че Христовото тяло е подложено,
както когато Христос е бил бичуван по този начин, то търпи тези рани, макар и не от гвоздите на кръста, но тези гвозди, които забиват мнозина, които посягат срещу най-съкровеното правото на живот на хората. Знаем, че според свещеното писание и учението на църквата, никой няма право да отнема човешки живот, освен този, който го е дал. Именно това е нашия Създател и Творец. Живеем в наистина смутни времена, нова ситуация, която е непозната за съвременния човек, особено за тези хора, които са свикнали да живеят в 20-21 век лесно. Тази пандемия, аз мисля, че това е едно изпитание, което Бог, защото знаем, че всичко се случва по Божие допущение, е допусната да можем да се осъзнаем, да се отрезвим от забързаността на ежедневието и да погледнем навътре дълбоко в сърцето си и да се огледаме около нас. Защото в граденето на кариера, правенето на пари, хората забравиха най-важното, своите близки. Забравиха себе си, забравиха най-вече най-важното Бога. И затова Бог, ако се върне назад във времето, ще видим, че е изпращал различни изпитания, когато хората са забравили за Него, за да ни подсети, че Той съществува и да ни покаже, че всичко това, което сме изградили с собствените си ръце, то изведнъж се руши и изчезва изпод нозете ни и ние изпадаме в безтегловност. И само стоейки на твърдата скала на вярата, можем да оцелеем. Да се върнем на тия смущаващи новини, които в Западна Европа имахме преди време, когато една поредица от атентати се отключи, когато бяха нападани църкви, вярващи. Знам, че всеки християнин, когато гледа такива новини, изпитва болка и първото нещо, което човек му хрумва, е да насочи омразата си, да насочи гнева си към друговереца. Защото друговереца е чуст човек и съответно обект на нашите притеснения, страхове. Но какъв е вашият отчески съвет, Владико? Какво бихте казали на християните, на българските православни християни, които живеят в Европа и които няма как да не гледат с тревога тези новини от света, в който живеем? Няма как човешкото сърце на вярващият християнин да не трепне, когато вижда такива смущаващи кадри, но знаем, че Христос ни съветва да живеем доколкото е възможно в мир с всички човеци. Чувството на омраза не е познато на православния християнин. Той приема всичко като изпитание и да бъде преодолено всяко едно изпитание, то може да бъде само единствено със силата на молитвата. Аз съветвам тези хора да ни униват, да се молят, защото голяма сила има молитвата. Особено когато много хора се молят за едно и също нещо, това е голяма сила. Провокации и изпитания ще има, когато, ако се върнем назад във времето, ще видим, че по време на гоненията християни са били гонени от византийските императори, от римските императори. След това е имало различни изпитания. Християнски светини са поругавани през цялата човешка история. Сега като че ли просто свикнахме известно време да живеем в един привиден комфорт на съжителство между отделните религии, което на чисто битово ниво няма никакви проблеми. Всяка една радикализация на една или друга религия води до изкривяване за представата и ценностите на самата тази религия. Така че тези прояви на фанатизъм или радикален ислям именно водят до тези терористични атентати с отнемане на стотици човешки животи, поругаване на светини, както виждаме, дори и прострелването на този свещеник в Лион, който е пострадал заради вярата си, заради това, че той е бил представител на
православната църква или на християнската деноминация. Но знаем, в света скърби ще има, но дерзайте, аз победих света, казва Христос. Ако мен и гониха, и вашите гонят. Всеки един православен християнин си спомня тези думи, които е казал Спасителя, които са актуални както за времето на гоненията, така и за съвременните времена, в които живеем, където гонението, макар и не е открито, то е още по-силно и коварно, защото е прикрито. Виждаме, че християнските ценности като че ли са трън в очите на онези, които искат да живеят без правила и без някой, който да морализира тяхните действия. Виждаме, че тенденциите в съвременна Европа са, макар и християнски, както всички казват, е тези християнски ценности, особено християнското семейство, да бъдат поставени вече в един нов, съвременен, модерен прочит, който противоречи, естествено, на идеята и учението на църквата за християнското семейство, което е брак и съюз, запечатан от Бога между мъжът и жената, и плодът на тази любов са техните деца, които те трябва да бъдат възпитани отново в християнски ценности, морал и вяра в Бога. Виждаме, че християнството се размахва като една абревиатура в съвременна Европа и в света като цяло, но никой не иска да живее по правилата, които Христос ни е завещал. Никой не иска да следва този път, заради който той се въплати, поради безрезервната и безмерна любов на Бог Отец, да изпрати своя син да се въплати и да заживее между нас човеците, да може отново да покаже, че пътят на съвършенството е достижим. Къде е тук в това архипастирската роля на клира, който да събере паството? Еми именно това е, защото задачата на всеки един архипастир и пастир е да борави с езикът, словото. Това, което е най-голямата сила. Защото проповедта на всеки един свещеник, когато е достъпна до сърцето на вярващите християни, тя попива и веднага дава своите плодове. Подобна притча за сияча, тази добра почва, на която падат тези семена. Така че ние трябва да не спираме да говорим, да предпазваме стадото от съвременните изпитания и да ги окуражаваме. Защото особено в такива времена на пандемия, на тероризъм, на борба срещу Христовата църква, видима и невидима, тук е голямата и задачата, и ролята на духовниците да бъдат опора. Защото, да, вярата е в Бога, но ние пък сме тук тази иерархия, която Бог е овластил чрез благодатното свещенство, да бъдем онези осезаеми Божии съработници, които на дело да показваме, че независимо във времената, които живеем, не трябва да униваме, а трябва да вървим заедно, да бъдем едно. Много ви благодаря, ваше високо просвещенство, за този разговор. В момента се намираме под църквата Света София. Това първото ниво на некропола ли е, господин Чубанов? Некропола на Сердика, всъщност един от некрополите, може би главния сърдакийски некропол, е имал огромни размери. Смята се, че в 6 век той е достигал диаметър от порядъка на 1 км и последните гробове са намерени в района на кръстовището, където е паметника на Васил Левски. Всъщност се намираме обаче в най-важната част на некропола, може би най-старата, където още от втората половина на 1 век, когато града започва да функционира като такъв, в началото на римската епоха започват и погребенията на местните жители. Тук в непосредствените подземия под храма, в хода на археологическите проучвания, започнали още в началото на 20 век, са открити над 50 различни гробници. Някои от тях са следи от преустройство, от преработки, като подозираме, че те са били фамилни, притежания на богати, значими фамилии и градски, на значими сърдакийци, и поколение след поколение
хората са се погребвали отново и отново в същите гробници. Някои от тях имат следи от разширения, от преработки, което ясно показва стремежа на хората да бъдат погребани при своите роднини. Векове наред доминиращият погребален ритуал е кремацията, като това е позволявало в едно гробно помещение, в една от тези гробници, да се съберат много индивиди. Най-големите са от порядъка на 20 квадратни метра, така че вероятно са съхранявали пепелта на десетки граждани на града, техните близки. Стремежът е бил да се съберат семейно, както е било в живота, така и в смъртта. Представата на езическите жители на града е била доста проста. Задгробният живот е същия като реалния. Тоест, ако имаш професия, продължаваш да я изпълняваш, да я упражняваш. Ако имаш семейство, същото семейство имаш. Респективно са се погребвали със своите инструменти, с различни дарове. Най-интересни от които са така наречените лакримарии, където всъщност са събирали сълзите, един интересен ритуал, за да ги поднесат като особен дар на душата на починалия. Поради тази причина, всъщност, възниква и християнската традиция на това място. Ето, това е една от най-интересните гробници, действително и ярко свидетелство за това, че едни и същи фамилии, поколения, буквално 1, 2, 3 века един след друг се погребват на едно и също място. А между другото, това е нещо много интересно, имат го всички гробници. От тук са им пъхали храна и напитки. Това е много интересен ритуал. Зад гробното хранене. Ами той, между другото, това е вкоренено и в нашата собствена традиция до момента, го има като практика. Това ли е най-важното място в Сердикийския некропол и какво всъщност е това? Безспорно, за духовната традиция на нашия град, това е едно от най-важните места. Това е повода всъщност на това място да се издигнат един след друг 5 храма или да говорим за 5 периода на църквата Света София, Премъдрост Божия. Това е една гробница с много големи размери, много над обичайните, за която ние смятаме на база на ред обстоятелства и наблюдения археологически, че всъщност е мартирион. Може би от края на първи или началото на втори век, това е мястото, където е погребан някой раннохристиянски светец или много тачен епископ. Това е мястото, където в вековете, когато християнството е било забранено и незаконно, са се събирали тайно, може би и нощем, са се събирали първите християни, първата християнска община и всъщност са извършвали своите богослужения именно тук. Повода да започне изграждането на храмовете на това място е свързан с едикта на толерантността. Когато 311 година християнството вече става законно, може да се практикува, буквално допирайки се физически до мартириона, е изграден първия храм. Това е мозайката Раят, която се датира именно във връзка с първия храм около 311 година и тя представя, разбира се, ранно християнската представа за отвъдното, за райската градина с фонтаните, с птиците, с красотите на рая. И всъщност осъществява особен духовен нос към отвъдното. Тази малка гробнична църква е служила за молитви, свързани с това светия мъж или светата жена, която е погребана тук, да помогне на душата на покойния да достигне рая. Именно този малък гробничен храм е началото на всъщност на дългата история, свързана с изграждането на още 4, тъй като тя първоначално е разширена, впоследствие е демонтирана и вградена в следващ храм. И така отново и отново се надгражда, докато се достигне до този наистина великолепен императорски Юстинианов градеж, петия храм. Същевременно трябва да подчертаем, че мартигиона се намира действително под апсидната част, най-важната част на храма от петия период. Той съвсем умишлено християнската традиция обвързва това най-ранно сакрално пространство с храмовете, които се изграждат тук над главите ни. Разбира се, много може да се спекулира, но ние не знаем, за съжаление, кои точно са светите хора, които са почитани, кои са тези светци или епископи. Можем обаче да кажем, че имаме намерени няколко мощехранилници, които се датират от този най-ранен период и в тях има свети мощи, които са принадлежали вероятно на един или повече светци. Възнамеряваме, ако всичко е наред, да изпратим образци в Харвард, където те да бъдат изследвани с най-съвременни технологии, за да добием представа за това, например, кога са живели, къде са израснали, така че това са ценни данни, които могат да ни насочат към един или друг светец. Знаете, че папата ни подари мощи от свети папа Климент. Това е папа римски, който е една важна фигура, свързана и с мисията на Кирил и Методий, така наречената хазарска мисия, но и от един свети Потит Сърдакийски, който е ранен светец. Възможно е да става дума за
подобни ранни светци, но докато не започнем да събираме конкретни данни, не можем да кажем. Мощехранилниците се съхраняват в Музея за история на София, а най-хубавата, най-представителната се намира в Археологическия институт с музей на БАН, като тя е много особена, тъй като като правило те са били скрити или зазидани под алтарната маса или някъде наистина там в това пространство. Тази е много богато украсена, представлява един куп с Христовия знак и най-вероятно поради богатата украса всъщност подозираме, че е седяла върху алтарната маса, така че е привличала погледа на богомолците към реликвата. Доцент доктор Павел Павлов от Богословския факултет на Софийския университет е в студиото. С него ще си говорим за 150 годишната на българската екзархия. Добре дошли. Добре заварили. Вярвам, че тая година малко чоглава така тръгна с всички проблеми и други, с пандемия. Но някак си тая голяма годишнина, защото 150 години от екзархията са наистина голяма годишнина. Премина като че ли малко така между другото. Не сте ли съгласен? Така е. Не само тази годишнина. Имаме още една, бих казал, още по-важна. А тя е 1150 години от основаването на Българската църква. На 4 март 870 година, точно знаем датата на това събитие, на събора в Цариград. Така че и двете годишнини ние започнахме в февруари, когато е точната годишнина от издаването на фермана за учредяването на българската екзархия. На Абдул-Азиз. Да, на Абдул-Азиз II. И започнахме първите инициативи, след това дойде първата пандемия, след това лятото. И накрая, втората половина на годината, бяха предвидени конференции, научни събития, по-академични. Ние успяхме в последния момент, буквално за 29 октомври беше предвидена нашата конференция. Разбира се, честването го направихме с, както подобава по църковному, с панахида на гроба на екзарх Йосиф и на българските иерарси, на останалите екзарси, на дейците за учредяването и така установяването и възраждането на българската църква в лицето на българската екзархия през последните 150 години. Ние чак в 1953 година ще възстановим патриаршията си, иначе в онзи период ние все сме екзархия. Гроба на екзарх Йосиф, на който вие сложихте цветя, доколкото си спомням след изложбата, е в центъра на София. Той е в двора на така е. Света Неделя. Тоест всеки ден оттам софиянци минават, гости на столицата също, но едва ли някой има време да обърне внимание на това, а той е точно там пред очите ни. Така е. Може би това е най-близкият от гробовете на нашите предстоятели, защото е в самото сърце на нашия град. Но това е едно изключително забързано място. Площад Света Неделя е място, в което минават много забързани хора. Но ние помним мястото и гроба на екзарх Йосиф, разбира се, и на другите екзарси, и на екзарх Антим в Видин, и на екзарх Стефан в Бачковския манастир, както и на нашите патриарси, разбира се. А лично за мен винаги екзарх Антим е бил най-важният предстоятел в новата история на Българската църква, защото той понася на плещите си възстановяването на екзархията като църква, като православна църква, защото това е много важно. Има един момент около учредяването на екзархията, защото има много силно движение за отделна поместна църква, за възстановяване на български институции и нещата са доста колебливи. Именно смятам, че изборът на екзарх Антим пуска котвата и това е наистина църква, православна църква и се възстановява църквата, а не просто някакво дружество на българите или някаква обществено-политическа организация. Така че екзарх Антим прави тая голяма жертва и след априлското въстание е принуден да си подаде оставката, изпратене на заточение. Изобщо това е един човек, който изключително много рискува и е най-образованият, между другото, не само сред българските клирици, но и сред клириците на Цариградската патриаршия, защото той преди да стане митрополит в Видин,
при първото му митрополитство, преди да стане екзарх, той е ректор на Халкинското духовно училище. Това е най-високото богословско училище на Цариградската патриаршия в онова време. Така че това е един изключително образован, изключително стриктен в спазването на каноните човек. И когато се захваща с българското дело като един родолюбец и патриот, той го върши в истинската пълнота на едно безпрекословно, чисто пастирско служение. И така ние ще го запомним. Иначе екзарх Йосиф наистина има по-дълго управление, по-голяма история, повече дипломатическа работа и бих казал и успехи. Но ще остане и горчилката. Той се прибира след края на Балканските войни и трябва завинаги българският екзарх да напусне Цариград. С това идва и можем да кажем края на въжделенията за възстановяването на българското единство, на българските земи в Тракия, Мизия и Македония. И започва, идва едно друго време, в което ние трябва да се откажем от доста неща. Amen.
студиото вече е Степан Поляков, режисьор на новия документален филм «Света София. Христос отново растнат», посветен на църквата на Светата Премъдрост Божия в Истанбул. Здравей, Степан! Здрасти! Познаваме се от много години, затова си позволявам направо на малко име да започнем. Да, Жоро. Разкажи за този филм, който си тръгнал да правиш преди колко? Преди 2 години? Да. Обаче сега се получава така, че този филм придобива нов смисъл, нов акцент след всички събития, които се случиха около този храм в Истанбул. Изглеждат на пръв поглед тежка лудница да се снима огромен град като Истанбул, най-уникалният в целия свят, тъй като е единственият, който е разположен на 2 континента. Но всъщност обикновено туристическите екипи правят нещо просто. Те минават през Света София, отиват до цистерните, говорим за туристическите групи, минават през Топкапа, Синята джамия, Кулата Гала и той си завърти този маршрут. Всъщност хората обикновено не могат да видят този град така, както би трябвало да бъде видян. Как според тебе трябва да бъде видян този град? Той трябва да бъде видян в своите пластове. Тъй като Света София, например, която е част от величието, т.е. тя е короната от величието на Византийската империя или Източната Римска империя, както е по-правилно да се нарича, е просъществувала 1000 години. Това е най-важният храм за християнския свят в цялото му съществуване. Когато ние отидохме там, нас ни водеше един от най-добрите гидове на Истанбул, български турчин, който се отнесе безкрайно добре и любезно с нас, ние с него също. Но когато ние тръгнахме с нашия бус, тъй като бяхме така, иначе ние снимахме кино и снимахме с кинокамера, която трябва да се обслужва от много хора, не просто телевизионен репортаж, а истински филм, както нашата процентска къща обикновено прави. Не бяхме спестили пари, не бяхме спестили труд и, надявам се, въображение. От около 40 обекта нашият гид не знаеше 35. Тоест ти му даваш списък с... Дадох му списък, да. Местата, на които искате да снимате, и той не знае повече от половината. На практика... Три четвърти, да, може би. След което той направи консилиум с най-добрите гидове, които са край Златния рот, край Синята джамия. Събраха се всички огромни професионалисти в този занаят на Истанбул. Разпънаха карти и след този гид на водачите из Истанбул, той пристигна и каза: знам какво правиш. Ти си заявил пред Министерството на културата и пред валията на Истанбул и пред Министерството на вътрешните работи, че снимате Истанбул. Но ти не снимаш Истанбул. Ти снимаш Константинопол. Константинопол. Така точно ли ти каза? Така. Точно така ми каза. Да, разбира се, че стана дума, че това не е обичайният туристически репортаж, не е това, което се очаква, гидовете очакват от телевизионния екип, който идва, и телевизионния екип очаква от гидовете. Да, ние се бяхме разровили, защото аз знаех вече, че тази част от историята на човечеството си отива. Изключителни архитектурни шедьоври, и то някои от тях построени преди Света София, са оставени на зловещо разрушение. Умишлено или не, става дума за манастира Хора, на който също е прицелен. Става дума за така, за малката Света София, която вече е джамия. Тя също е построена преди голямата. Аз се опасявам даже, че в центъра на Истанбул, точно до Топкапа, също има изумителен паметник на църковната, християнска и общочовешка цивилизация Света Ирена, която в момента все още, слава Богу, поне е музикална зала. Но тя също е приготвена. Струва ми се в общата политика на това, което се случва на около 600-700 км
в югоисточно от нас. Снимахте, защото предполагам, че успяхте ли да обиколите всички места, които искахте? Да, и някои от тях по-важните ги разработихме. Да обясня за какво става дума всъщност. Уникален архитектурен паметник е Света София не просто защото е построена тогава, но дори с днешните архитектурни модерни средства трудно би могъл да бъде възпроизведен купола, който е закачен на едни много особени конструкции. И точно заради това и манастира хора, и малката Света София всъщност са тестове от същите гениални архитекти, които те са двама, математик и физик, които се пробвали дали това е възможно да стане. И ето на, сега имаме 1000 години, Света София и всички тези храмове са оцелели, което означава, че наистина всичко това е забравено. Само за един лек пример, дори хората, които няма да се забият да търсят всичко това, защото то е разпиляно и старите стени на Константинопол, които в момента са разкъсани, разрушени. Трябва да ходиш наистина с карта. Няма и карта. Не помага. Трябва наистина специална експертиза. Но само се загледайте край двореца, който е край хиподрума. Попитайте съвсем в центъра до двореца, къде е Буколеона. Една изумителна сграда. Всичко това е оставено в разруха. И може би, ако все пак по-светския вариант на Турция като страна беше останал от преди сегашното президентство, може би все пак ще има някакъв шанс това да бъде реставрирано и направено. Започвам да губя надежда, оптимизъм, вяра и за дълго време ние няма да можем да виждаме великолепието на храм като Света София. Та затова ще остане нашия филм, надявам се, поне така да можем да видим разработена отвътре тази сграда и другите останали, за които може би скоро дори няма да има и спомен. Доколкото знам, имаш и специално участие в този филм. През тази зловеща, озъбена за християнството материя ще ни поведе най-мъдрият от всички нас в този екип, негово високо преосвещенство, митрополита Антоний. Малко хора са имали владика като участник в филм, така че това прави твоя още по-интересен. Никой не е имал. В следващите минути ще отидем до Богословския факултет на Софийския университет за среща с декана доцент доктор Ивайло Найденов. Това не е просто интервю, а увлекателен разказ между стелажите на уникалната библиотека Библика и една разходка из старозаветни времена. Гледайте. Тук във факултета имате една уникална библиотека, чието официално название е Библиотека Библика, нали така? Защо е уникална? Какво имате в нея? Преди повече от 20 години, миналата 18-та година, празнувахме 20 години Библиотека Библика. Съюза на новозаветните учени, член на който е професор Иван Желев от България, решава да изгради две библиотеки в Източна Европа. Едната в София, другата в Санкт-Петербург. Това са библиотеки, които се финансират от най-големите западни фирми, и те даряват парите, с които се купува литература. Идеята е Източна Европа да има цялата тази справочна литература, богословска литература, свързана с Библията, която съществува в Западна Европа. Библиотеката, аз съм междувременно неен директор и всяка година отчитам в Западна Европа какво се случва с тази библиотека. Гордея се, че вече книжните тела в библиотеката са над 12 000. Сега имаме и на последно дарение, което още не е обработено. И наред с тези книжни дарения имаме пространство, две помещения в Богословския факултет, компютъризирани места. Цялата начина литература е каталогизирана, т.е. може да се достъпи до нея. Библиотека Библика е едно особено място, каквото няма друго тук в нашия регион. И ние обслужваме колеги, библиисти, изобщо научни работници, хора, които се интересуват. Дори някой път дистанционно, като им сканираме страници, интересни книги. В Библиотека Библика, освен класическа библистична литература, имаме и литература по юдаистика, която се състои от издания на Талмуда, Мидраши, различни литература, която би била полезна за младите хора. В Софийския университет има специалност хебраистика, например.
Така че библиотека и библика е едно звено или едно място, където човек ли сте може да прочете нещо по-различно. Някакви по-специални и по-скъпи за вас книги? Е, най-скъпите книги вътре са моите книги. Но иначе имаме, например, цялата библия на една, в една рамка на много ситен шрифт, чете се със специална лупа. Имаме различни издания на библията. Интересни са безспорно юдейската литература, невокализирана, Талмуда, Мишната и поредицата, почти пълни поредици на западни коментари върху библиистична литература. Ранно християнство и естествено юдейстиката, за която става дума. Нещо, което го няма. И ако преди беше необходимо за една книга да търсим справка или да пътуваме по Западна Европа, след това е постижимо да се намери при нас. Имаме и Мидраш. Мидраш какво значи? Мидраш е от глагола Дараш. Търси е съчинение, което е тип тълкователен труд. Да търси смисъла на нещо. Такъв тип съчинения са появили, се появяват в междузаветната епоха. Имаме и по-късно. Има един Мидраш върху Йона, например. Това е, как да кажа, това е като някакъв тип парафраз с малко добавена информация, малко украсена, малко митологизирана. Интересни са мидрашите, но не могат да бъдат напълно източник на информация, защото трябва да бъдат четени доста критично. Това са текстове Коран? Текстове Кумран, да. Кумран. Всъщност, това са кумранските свитъци. Могат ли да бъдат наречени най-стария препис на Стария Завет? Това, което имаме сега, да. Значи, до времето на Кумран най-стар се смята Санкт-Петербургския кодекс, който се датира 10-11 век. Той е вокализиран обаче. След което се намират кумранските ръкописи от най-вече 4-11 пещера и те се датират от 3 век, 2 век преди Христос до 1 век след Христос. Всъщност за нас християните това е голямото откритие, защото в книгата пророк Исаия, например, има 52-53 глава, един текст, който е писан като че Исаия гледа смъртта на Христос, страдащия раб Господен. И много от рационалистични и негативно настроени хора към Свещеното писание твърдят, че тази книга на Исаия е писана постфактум. Дописана е просто. Дописана, да. И всъщност, откривайки... Обаче Кумран открива четвърта пещера, два ръкописа, Исаия и Исаия Б, в който този текст е там. И той се датира от 2 век преди Христос, 3-2 век преди Христос, в което е абсолютно доказателство, че това е, дори да не е писано по времето на Исаия 8 век, 7 век, то е писано във времето преди Христос. Така че това е едно пророчество, което няма как да се обесцени по този начин. Искаше ми се да хората да имат това, което говорих, история на въздействието. Да знаем как тези библейски сюжети са действали или въздействат на творец, на читател, на няма значение. И направих един проект да видим в българска литература как е това. Е много интересно. И една част от нещата съм ги намирал тук. Това е една хубава книга, която е издадена от Томофор, за именно такъв тип творби, които са появили в българската литература. Тук имаме преводите. Най-стария превод Септуагинта с негови разработки. Септуагинта е превод на гръцки език от свещеното писание, който е факт 3 век преди Христос. Има различни разкази за него. Така или иначе, ако търсим някаква българска следа в библейското дело, Септуагинта е гръцкият превод, който в последствие през една рецензия на Лукиан става текстов рецептус в Константинопол. И си тебе Кирил и Методий, когато тръгват да проповядват и да превеждат, имат всъщност под ръка Септуагинта. Това е един библейски текст, който е малко по-широк, защото в него са включени неканоничните книги. Това са едни книжки, които се приемат в Александрия като част от свещеното писание, затова влиза този сборник. А това е Вулгата, това пък е превода на латински език, който е изготвен от Блажен Иероним. Е една много сериозна работа. Днес си го чугувахме с един колега. Блажен Иероним, преди да почне да превежда, изкарва 18 години в Светата Земя, като изследва реалии, като изследва езика, за да може да гарантира, че е способен да направи превод. И въпреки всичко намират много косури. Ето в Йона, например, растението, което расте бързо. Да. И предишният превод, Тетала, го превежда като брашлян.
И това ражда такъв тип изкуство в Западна Европа. Ръцуват Йонас, Брашляни, Зелени и така нататък. А то? А то Брашлян няма в Палестина и когато Бажен Йорним отива там, вижда, че това е тиква или някакво рациново растение и го привежда с тиква и става един спор, при който Бажен Августин му се кара от Запад. Ти защо привеждаш това тиква? Това е Брашлян, виж нашата традиция, каква е? Рекаме, тук няма Брашлян, как да ви го приведа Брашлян? И такъв тип неща се случват именно в преводите, като България, знаем, че най-здравото дърво е дряно, нали? Да. Да, няма в еврейска представа, това е дървото ситим. И ако следим дървото ситим в текста, как е да го превеш? Като дрян или като дървото ситим? Ако превеш дървото ситим, на читателя не му казваш нищо. Да. Някакво дърво. Ако превеш с дрян обаче, макар и да не е същото дърво, в читателя се роди, аха, това е някакво здраво дърво. Не е някакво дърво, това е най-здравото дърво. Та мисълта ми е, че в преводите тези неща са възможни. Аз тогава, когато говорих за превод, това говорих не за верен, не за неверен, не за хубав и не хубав, а преводи, които текстът трябва да бъде разбираем за читателя. За четвърта поредна година през декември се проведе национален конкурс за рисунки на тема Рождество Христово. Тази година организатори са Софийския храм Света София и ателие галерия Артмуза. Църквата винаги има своите инициативи. Говоря както за Софийска Света Митрополия, така за отделните храмове. Т.е. всяка година по някакъв начин гледаме да се организират съответни конкурси, били те единствено само за рисунки или по-обхватни, които съдържат в себе си съответни есета, рисунки, снимки. Т.е. да дадеме възможността на младите хора, на подрастващите, по всякакъв начин да отразят това величие на празника и най-важното, как те разбират празника, как те осъзнават раждането на Христос в този свят. Затова за нас е много важно именно един такъв конкурс по този начин. Ясно осъзнаваме до каква степен хората са изградили в себе си или по-скоро децата изграждат в себе си това верово възприятие към света, което е толкова нужно. Конкурса за рисунка, посветена на Рождество Христово, е насочен главно към децата, но също така в него могат да се включат и възрастните. Като изискването на конкурса е да се рисува християнския празник, защото това е източно православен празник и е добре да запазим нашите традиции, като условие за участие в конкурса е да се изобразят главното събитие, раждането на младенеца Исус Христос. Изключително интересен е детският поглед към тематиката и особено колкото са по-малки децата, те виждат себе си и своето семейство в светите образи и ги претворяват чрез точно този чист детски поглед. За втора година участвам в този конкурс, защото това е нещо по-специално за мен. Аз се включих в конкурса, за да изпробвам нещо ново, защото това ми е първата година, в която участвам и реших, че ще е интересна идея. Тази година, в сравнение с миналата година, съм подобрил повече Исус Христос и повече съм изразил главните неща. Мисля да използвам акрилни бои, защото те са доста така наситени и мисля, че ще придадат цвят на рисунката. Тази година съм я направил с сухи пастели. Миналата година я направих с водни бои. С сухите пастели се получава много добре. И
се придава по-хубав цвят, по-хубаво се преливат цветовете. Рождество винаги е радост. Децата изживяват тая радост по своя детски начин. С очакване на подаръка, с оная топлина, която е около коледното дърво. Разбира се, с любовта, която чувстват от своите родители и разбира се, те даряват на своите родители. Но тази радост не е по-малка и за другите, голямите вече, които са преминали детската възраст. Бих казал, че Рождество е радост. И в този ден, в тази дивна нощ, която очакваме, тая радост владее всички нас. За Рождество Христово, за мен е по-специално да рисувам, не като другите рисунки. Конкурса участвам за втора или трета година. Просто ми харесва да рисувам и да участвам в повече конкурси, затова реших да участвам и тази година. Целта на конкурса е да може, участвайки децата заедно със своите родители, от една страна да прочитат заедно за празника Рождество Христово и по този начин да се подготвят духовно за него. След това да дойдат заедно родителите и децата семейно в храма. За всички участници има съответните награди. Вече четвърта година пристигат огромен брой рисунки не само от България, също така и от чужбина. И аз и всички, които работим по конкурса, продължаваме да се удивляваме колко по-различен начин може да се покаже темата за Рождество Христово, като хем е в традиционната иконография, хем детския поглед е изключително оригинален и неочакван за нас. Мисля, че това е най-трудното. Да осъзнаеш Рождество. Тоест, знанието единствено само като някаква фактология не е достатъчно. За това, че преди толкова и толкова години на това място е станало това чудо. Това не е достатъчно. Изживяването на празника носи в себе си мистика. И ние трябва да се потопим, да влезем в тая мистика. Тогава, по чисто верови път, можем да осъзнаем и да разберем величието на този празник. И в същото време, празника, като всеки един господски празник, носи някаква надестественост. Ние не можем да обясним рационално, но ние можем да я почувстваме чрез вярата си и чрез любовта си, която носим. Това е празник на сърцата ни, които туптат в този ритъм рождественски и в тази дивна нощ. Христос трябва да се роди във всяко едно човешко сърце, да почувства тая топлина на дивният акт на раждането. Величието на това, че самия Бог е вече сред нас. Рождеството се изживява най-истинско в църквата, в акта на Евхаристията. Тогава ясно осъзнаваш, че Бог е дошъл в този свят, за да отдаде себе си, за да получим тая частица божественост. И то нямаше да бъде реално, ако Бог не бе приел нашата природа. Това е величието на Рождество. Възлюбени в Господа чеда на Светата ни църква. Светлината
изгряваща в святата нощ на Рождеството, да огрее във всеки дом, да стопли всяко вярващо сърце, като разпръсне мрака, показвайки ни верния път, който да следваме. В тези дни на изпитания, болка и страдание за мнозина и за цялото общество, да положим всичкото си упование на Богомладенец Христос, който се роди като човек, живя сред нас и претърпя страдания и кръстна смърт, за да победи смъртта. Поддържавайки на любовта му към нас, да отдадем и ние своя дял в голямото богочовешко дело, като следваме Господния завет и полагаме душите си за нашите ближни, както Той ни е учил и както ни е завещал хилядолетната традиция на Светата Христова Църква. Да не скъпим време и сили, щедро да се раздаваме според нашите възможности, както и Бог всеки ден сугубо излива над нас своята неоскъдяваща благодат. Да покажем, че сме Христови не само на думи, но и с дела на милосърдие и помощ за всеки страдащ и нуждаещ се. Тогава Богомладенецът Христос ще се роди и във всеки от нас, и всички ще вкусят от Божията благост, от мира и любовта, донесени в света от днес идващия, заради нас и нашето спасение Господ. Бог се яви в плът. Мирът и любовта на раждащи се днес Богомладенец да бъдат с всички нас. Честито Рождество Христово!